Европейския съюз като цяло от началото на 22 година насам се наблюдава едно значително увеличаване на допълнителната смъртност. Като интересното е, че в страни като нашата тази допълнителна смъртност е за месец юни е минус 9,7, за месец май е минус 7,2 и се е минус. Нали. Като ние сме наясно колко хора са вакцинирани в тази страна, какъв процент. Докато в страни, които са по-силно вакцинирани, на 90 на 100%, някои като, например, държавата Португалия, там